2, 3. Дали готов съм за това да съм светец? Не шега. Дали то вкарвам вид на херовин? Тулио, какви ги говориш? Виж, на нас се кланят те. Всъщност, никак не е зле. Добър залог преди да отлетим. Да отлетим, какъв сме ти? О, Боже мой! Но как да бъдеш то? Най-велик и най-жесток. Когато ти си всъщност доста слаб. Да те хвалят и прославят и да пеят за теб. Ах, това не се забравя, ние тук сме богове. И кой съм аз да споря? Що ме молят, ще го сторя. Ако те си търсят Бог, това съм аз. Но ако ще загубим, знай, щом не можем, значи край. Ще бъдем ние жертвите, нали? Това е много добър довод. О, ставам Бог на този град. Да. И ще бъда най-богат. Супер. Няма по-достойни тук от нас. Няма от нас, по-няма от нас тук по-достойни. И още как! Но как да бъдеш Бог? Бъди готов за този скок. Всичко сме, без да спреш, но с билет, голям билет. Ти си висше съвършенство, Ти си идол. ти си мит. Спечели вечно блаженство, за тълпата ти си хит. Ще играем своята роля, ще се перчим, ще дърдорим. Готово. Пристигат двама